Трима лекари, депутати от БСП, влизат в борбата с COVID-19. Един от тях ще помага на колегите си в многопрофилната болница за активно лечение в Шумен, а другите двама отиват в болницата в Свищов. Това обяви в социалната мрежа лидерът на БСП Корнелия Нинова. След като разбрахме, че в болницата в Свищов няма нито един лекар в COVID-отделението, решихме да помогнем. Проведохме разговор с тримата наши лекари, професор Георги Михайлов, доктор Илиан Тимчев и доктор Десислав Тасков, които изразиха желание да заминат за тези места и да се включат в помощ на хората. Обадих се на министъра на здравеопазването да даде съгласие те да бъдат допуснати и да лекуват в болниците. От него разбрах, че остра нужда от лекари изпитва болницата в Шумен, написа във Фейсбук лидерът на БСП Корнелия Нинова. По информация на телевизия Шумен, варненският депутат от БСП доктор Десислав Тасков, който е уролог от онкологичната болница в морската столица, ще помага в борбата с COVID-19 на колегите си от шуменската болница.